Здравейте и добре дошли в канала за газово оръжие. Днес ще ви представя един много хубав пистолет. Това е първият револвер в моята колекция, а именно Зораки R1 с 4,5 инча цев. Принципно аз не съм фен на револвери, но този си го вземах просто защото няма как да нямам поне един револвер в колекцията си, а пък като е револвер, нека да е Зораки. Общо взето в кутийката какво получаваме? Вътре имаме, разбира се, пистолета. Имаме, не знам кое е, ще ви покажа какво е това всъщност после. Имаме една книжка с доста подробно описание. Имаме четчица за чистене. Имаме и естествено адаптера за сигнални ракети, който се слага отпред. Не е нужда да обяснявам за това изобщо. Общо взето, пак ви казвам, не съм фен на револвери, но този лично ми хареса страшно много. Първо, с което започваме, револверът е метален, много масивен, с много приятно гумирана ръкохватка. Не е пластмаса, това не знам точно как се нарича, но наистина е леко гумирано и общо взето като го хваните е много стабилен в ръката. Освен това си има тук извивки за пръстите и хвата като цяло с този револвер е много удобен. Балансът е също така доста приличен, като си има предвид, че все пак е така доста тежко оръжие. Общо взето, какво да ви кажа, значи с това отпред е компенсатора, който виждате, който може да се развие и да се махне по принцип. Но не ви препоръчвам, но нека седи там, не ви пречи. Тук така се отваря барабана и общо взето 6 зарядени барабана. Това е мерникът. Може да видите, общо взето пак си говорим все пак за газово оръжие, където мерника не е от кое знае какво значение, но все пак го има. Значи револверът е с двойно действие спусъкът, което ще рече, че когато е зареден си стреля. Освен това, може да стреля и когато не е зареден. Като цяло, петлето не знам дали може да го видите, чакайте само да фокусира, не контактува директно с иглата. В момента, в който се зареди, виждате, има долу една пластинка, която застава отпред и реално петлето отрене, което е добре, тъй като иглата и самия метал на петлето не се износват толкова бързо. Какво друго да ви кажа? Значи, стигнахме до там, че е 6 заряден. Значи, плюсът на този револвер, за разлика от другите, някои от другите, айде на пазара да го речеме, е, че може да стреля, освен с тези хубави РК патрони на Валтер, които са си предназначени изцяло за револвери. Ето го, слага се тук. Отделно може да стреля и с нормални халосни патрони по същия начин. И само че малко по-трудничко се вадят. Така. И отделно може да стреля с ето тези, които са, дето им викат по магазините, турските револверни патрони. Но разликата между, естествено може да я видите, между нормалния револверен патрон и турския е именно, че нормалният, този, който е валтерски, е с такъв пръх, другия с пластмасова капачица, като другите. Значи, хубавото на револвера е, че в момента, в който го заредите, както казах вече, но това все пак се отнася вече да го заредите с патрони за револвер. В момента, в който няма да го пълня целия, гърмите, стреляте и в момента, в който изстреляте всичките си патрони, натискате ето това тук и сега ще видите какво ще стане. Сложа ръката само да не дрънкат отдолу. Направо ви изхвърля празните гилзи
И това улеснява доста процедурата по разреждане на празните гилзи. Както знаете, има версия с по-къса цев и мисля, че има версия с средно дълга цев, която е... Не знам всъщност, честно казвам, не съм се интересувал, но има версии, 3 различни версии на цеви има. Не знам дали имаше по-дълга от това или бяха по-къса и средна. Мисля, че бяха съвсем къса и средна, но може да ви изложи сега в момента. Не съм подготвен за това нещо. Иначе, като цяло, общо взето, хубав, надежден, доста се стрелях вече с него, нямах проблеми, почиства съм много лесно, с четчица, с тампончета, с маска, с спрей, с каквото искате, като естествено това тук може да се разглоби с един обикновен 6 грам и в този случай си вадите целият този модул с барабана и може да си го почистите много лесно, да се почистите цевта и като цяло поддръжката му е наистина много лесна. Така че общо взето това е, което мога да ви кажа. Хубав револвер, наистина доколкото разбрах и така аз не напразно взех точно този модел, е може би най-добрият турски револвер в момента на пазара. Така че ако сте фен на подобен тип пистолети, няма да направите грешка, ако си го купите. Сори. Това е от мен за сега. Благодаря ви. Не забравяйте да се сабскрайбнете в канала. Чао и лека вечер!